спортен клуб Пожаро-приложен спорт. Ще участваме на всички дисциплини на декатлон. Надяваме се, че ще победим. Я приехал из Сибири и люблю футбол. Много се радвам, че Декатлон се направили това събитие и се надявам да стана първи. Смятам да се представя много добре, дори ако мога ми стигнат целите да стана първи. Ние от Декатлон Варна много обичаме морето и се радваме, че сме точно при вас, тук в Бургас. Къде си? Бързо намира своя път и получава своята тротинетка от Декатлон. 262 и сте неговата съпруга. Честито! Това е вашия семейен федербал. Заповядай, приятелю, честито! Здрасти! Кеф ли да та кърпа? Кеф да, нали? Да. Я кажа сега, ти с тая нагласа ли дойде, че ще спечелиш сак? Не. С каква нагласа дойде? Се спотиш? За участието? А, така, супер. Еми, честито ли? Здрасти, честито! Как се чувстваш? Уморена ли си? Не, малко. Ти колко избяга всъщност? 2,5. Ама... Не. Целите? Да. Идеално, заслужи си. Честито. Аплодисменти! Честито. Днес ден ти желая всичко добро. Как ти завидяха? Господин Бакваров. И като гледам... Браво, брато. И като гледам, абсолютно по мярка ти е това колело. Височината на рамата изключително много ти съответства. Поздравления за теб. Колко бягате? Аз напомня, ти много бягаше. Колко? 5 км плюс още общо 6 км.